оценка. За 7 Ромео, другата буква не я запомних. Някъде Кутини малко... Не стигаш до Курчатив, като Кутини малко доста шум има. LZ1 Виктор Делта. LZ1 Виктор Делта, LZ7 Кило, Ромео, киловатт, радио, кило, ракия, как се напише? Разбрах, запомних го за 7 кило Ромео, LZ1 Виктор Делта. Здравей, оператор Вадо, село Широко долу Самоковско. Тук се едно X50 антена и българско по Българена. И едно мобилно радио на 10-2 микрофона за тебе. Здравей, Владо, много ми е драго, оператор Камен, постоянно посещаваш София, в момента съм в Невестино, работя. И е Google радио, 8-5. За 7 кило Ромео, за едно Виктор Делта. Разбрах, Калина, имам... разбрах, че от Невестино работиш. От Невестино, така ли? Роджер, в момента съм точно на моста на Невестино. Мини са малко сигнала на кут 3, преди малко на кут 2 път почна да не се разбира, ама в момента е разбираемо. На кут 3 с малко повече шум, ама добре е разбираемо. Ромео, LZ, Виктор Делта, 7 трудна, лека вечер. Окей, мерси. Ами то тук се появява някаква шумилка и на самия репитер явно, защото от време на време просто шумата заглушава, а от време на време се чуваш добре. Еми добре, Калина, всичко най-добро и на тебе, приятно изкарване там и приятни празници почивни дни. За 7 кило Ромео, за едно Виктор Делта, всичко най-добро.